Да, имам документ от общината, в който акт за смърт. Акт за смърт се издава, когато Покажи го, ако искаш. дадена болница или спешно отделение или личен лекар напише съобщение за смърт. С това съобщение за смърт се ходи в общината и се издава акт за смърт. Тук това са го направили близките. Аз не съм ходил никъде, не съм взимал съобщение. Те ми идват с готов акт, подпечатан от общината. С този акт аз мога да го закарам и в Гърция, където кажат близките. Аз имам документ на среща. Акта за смърт е паспорта на покойника. И ме карат да отида да го взема. Отивам, го взимам, не мога да го оставя там. Взимаме го, караме го долу и ще почваме да го обличаме. В това време човека премърта галтача. Оттам премъртаха устните ми, леко и едната ръка. И веднага се обаждам на съдебния лекар. Той ми казва, обади се веднага в бърза помощ, обаждам се, отиват полиция, отива бърза помощ, взимат го и човека се още жив. Но кой го е написал това съобщение за смърт, аз не знам. Защото при мен идва с документ, готов смъртен акт. Трябва да се види в общината, кой е написал съобщението за смърт, кой лекар е установил, че този човек е починал и тогава вече да се търси отговорност. А иначе, ако бях го оставил в камерата, той веднага до сутринта ще е да умре. Плюс това, той е починал с 11:15 вчера. Сто смъртен акт, аз имам право днес в 11:15 след 24 часа да го погреба. Но, добре, че обстоятелствата се стекаха така. Има ли сте така случай в вашата практика? Не, имахме един, който беше се самообесил, след това се установи, но го взимахме и ние установихме, че той се е обесил, викахме съдебен лекар и така В нататък. смисъл, има ли сте такъв факт на възкръснал? Не, до сега съм нямал. Дай Боже да нямам. Това е първият случай, но все пак е спасен човешки живот. Може да е за кратко, но иначе ще да се умре в камерата без причини човека. Той просто е в отделението, не, нефрология. Нефрология. Изпаднала е в клинична смърт, клинична кома. кома, да, която е следствие падане на захарта.